Ще насоча вниманието ви към този въпрос и надявам се в това събиране не само насърчаване, но просто едно разглеждайки миналото, генералното ми желание е, когато разглеждаме миналото, това, което по принцип ни е известно, до немалка степен, да ни обясни и бъдещето. И какво имам в предвид, ще видите в самата среща. Вестта за потопа, първият човек, който я проповядва, не е Ноя, а Енох. Това много ясно е записано. Ние знаем, че Енох е качен горе на небето, беше взет. Ако се погледне хронологията на още от сътворението от Адам до Ной, знаем, че Адам е живял 930 години и Адам е бил познат на Ламех, бащата на Ной, на дядото на Ной, който говори за една приемственост. Дядото на Ной е Матусал. Той умира точно преди потопа. Матусал е станал символ на най-голямото дълголетие. И няма да казваме годините колко е живял, но той е живял дори повече от Адам. Според библейска хронология, пак ще го кажа, Матусал умира точно в годината на потопът. Бащата на Ной, Ламех, умира 5 години преди потопът. Умира на една възраст 777 години. Това са 3 седмици. Случайно ли е това? Не е ли случайно? Оставям на вас сами да прецените. Лично за мен не е случайно. Но числото 7 е изключително много видимо и в самия потоп. Така. И като говорих за числото 7, самото име на Ной, на еврейски се произнася Ноах, означава почивка и утеха. Това много ясно е видимо още в Битие 5 глава 29 стих, където бащата казва така. Баща му Ламех му даде име Ной, като каза: той ще ни утеши. Аз използвам и синодалния превод, ще ви прочета варианта в синодалния превод, и му даде име Ной, като каза: той ще ни утеши в работата ни и в труда на ръцете ни при обработване на земята, която Господ Бог прокле. Тук в Битие 5 глава 29 стих има голям паралел между този текст и в Битие 3 глава 17 стих. Ще оставя на вас сами да си прецените за тази прилика, но тя е много ясно видима. Защото Ламех, бащата на Ной, в своя син Ной съсредоточава вярата си, надеждата си за премахване на проклятие. Какво проклятие имам в предвид? Ще ви прочита Битие 3 глава 17 стих. Това е в контекста на падението на Ева, падението на Адам, и там е записано, и това са думи на Бога. А на Адама рече: за гдето си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповядах, като казах, не яш от него, проклета да е земята поради тебе, с мъка ще се храниш от нея през всички дни на живота си. Когато бащата на Ной Ламех така наименува своя син Ноа, което означава почивка и утеха, той вярва, че чрез сина на Ной, проклятието, което е паднало след падението на Ева и Адам, ще бъде, сега трудно ми е да кажа оттеглено, но то има такава надежда. Пределно ясно се вижда това при сравнението на двата текста, на Битие 5.29 и на Битие 3.17. Но защо потопа и съботата? Защото самото име Ной, което, както ви казах, може би за трети или за четвърти път го казвам пак, означава почивка и утеха, кореспондира и е синоним на съботния ден. Евреите, слушал съм евреи,
Има две думи за събота. Едното е познатото ни шабат, другото е Ноа. И двете са взаимно заменяеми. За евреите говоря. Сега за нас, като не евреи, на хора внимателно четящи Библията, това също трябва да означава подобно или това, да го кажа. Което ни показва на нас, че бащата на Ной очаква чрез сина му да дойде покой, утеха, т.е. събота. От какво? Утеха от какво? Много ясно е казано в Битие 6 глава, че човечеството деградира, има смесване между линията на Сит и на Каин, потомците на Сит, Божите синове, които взимаха за жени човешки дъщери, разбирайте дъщерите на потомки на Каин. Самия Ной, знаем, че проповядва 120 години за идването на потопа и потопа идва през втория месец на 17-тия ден в месеца, но има преди това 7 дена, в които Ной влиза в кораба и нищо не се случва. В смисъл такъв, няма потоп. Трябва да минат тези 7 дена и тогава да дойде потопът. Което отново виждаме ясна връзка, числото 7, което ние знаем число на какво е, на съвършенство, на пълнота. Когато се говори за самия потоп в Битие 7 глава 11 стих, там е казано в 600-та година на Ноевия живот, във втория месец на 17-тия ден от месеца, в този ден се разинаха всички извори на голямата бездна и окната небесни се отвориха. Небесните прозорци се отворили. Това ни казва текст. Сега, ако сравним този пасаж в Битие 7 глава 11 стих с други места на Библията, ще видим много близък паралел. Само тук искам да ви отворя една скоба и да ви кажа нещо извън Библията, че в Египет, когато се говори за Бог Озирис, там се казва, че той се е отдавил на 17-тия ден. Същото важи и за Тамус, който е споменат в Библията, в Езекил, в Стария Завет. Тоест в културите, в цивилизациите извън Божия народ, 17-тия ден е свързан с трагедия, с наводнение, което е един спомен за потопа в другите народи. Искам да ви кажа нещо друго, което е свързано и с Моисей, който е автор на 5 книги на Петокнижието. Знаете, от Битие до Второзаконие, но и на книгата Йов. Ролята на Моисей е да запази автентичния разказ за сътворението, за потопа и за всички останали събития, които са станали до изхода. Той естествено описва изхода и пътешествието на Израел в пустинята. Но вие знаете, че за потопа се говори всички древни култури. Тоест няма как, защото те са потомци на Ной, макар и по един изкривен начин те разказват за потопът. Няма древна култура, която да не говори за потоп. Но тъй като говорих преди малко за небесните прозорци, аз пак ползвам синодалния превод не случайно. Не искам да ви съблазнявам в това, но надявам се, че не го правя. Когато ви цитирам синодалния превод, аз за себе си като пастор нямам никакъв проблем с този превод, защото той на много места дори много по-коректно предава текста. И има причини за това. Но ще направим паралел свързване между Битие 7.11, както ви казах преди малко, и Исаия 24 глава, 18 от 20 и 23 стихове. Там виждаме подобни вести, които са казани. Прозорците от небесната височина ще се разтворят. Имаме пълен паралел с потопа и основите земни ще се раздрусат. Земята се съкрушава, земята се разпада, земята е силно раздрусана, земята се клати като пиян и се люлее като люлка и беззаконието и тежи върху нея. Тя ще падне и вече няма да стане, тогава месечината ще се изчерви и слънцето ще се засрами, кога Господ Саваот се възцари на Сион, планина и в Ерусалим и пред старейшините му ще бъде слава. Тук ясно се вижда
тази връзка отваряне на прозорци и същевременно идване на катаклизъм на край. И даже има паралел с ескатологичните глави на Матей, на Марко и Лука. Матей 24, Марко 13, Лука 21. Но за този паралел ще говорим и друг път, ако даде Господ. Има паралели също и в книгата Откровение за отворени небеса. И това е в Откровение 6 глава 14 стих, 16 глава 21, 19 11 стих, 20 глава 9 стих. Има паралели за отваряне на небесата и в книгата Откровение. Това е Откровение 6, 14, Откровение 16, 21, Откровение 19, 11 и Откровение 20 глава 9 стих. Когато за потопа се говори в други места на Библията, да речем в псалмите, Псалом 29, 3, 4 и 10 стихове, там е записано: гласът на Господа е над водите, Бог на славата гърми, Господ гърми над големите води, гласът Господен е силен, гласът Господен е величествен, Господ седна като цар над потопа. Да, Господ седи като цар довеки. Потопа е бил придружен с много силни гръмове, с земетресения, с разпукване на земната кора. Говорех преди време с наш брат, който също изследва потопът. Сега това, ако искате, го приемете, както прецените, но вероятно е станало и леко разширение на Земята. Земята се е оголемила в своя обем, в своя радиус. Това е просто, нали, като подробности по отношение на катаклизмът. Разпукване на Земята, това много ясно се вижда по хребетите, които са на дъното на Атлантическия океан, така наречения Северно-Атлантически хребет и така нататък. Имало изригване на вулкани, било е нещо страшно и в Патриарси пророци много ясно е записано от Елън Уайт, че самия паднал Херовим се е оплашил за своят живот, който говори за достатъчно ясно за какво представлява като катаклизъм потопът. Но разбирайки по-добре потопа, ние ще разберем и в края на времето също какво ни очаква и какво говори книгата Откровение и ескатологичните глави, които ви споделих преди малко. Но всичко това, което ви споделям, има връзка с един текст, който е в Битие 1 глава, от 14 до 17 стихове, където много ясно е казано, че небесните светила, аз ще отворя този пасаж, само един момент може да го прочете и от лаптопа за по-лесно, за по-бързо всъщност. Битие 1 глава, когато е представено сътворението, разказа, там е казано: и рече Бог да бъдат светила на небесната твърд, за да осветляват земята и да отделят ден и нощ. Тук много ясно е казано предназначението им и след това е казано: и да бъдат знакове и за времена, и за дни, и за години. Тоест небесните светила имат своята функция. Думата знакове може да бъде заместена и с знамение. Етимологично на еврейски това знак и знамение е едно и също. Тоест светилата и времената за знакови и за времена. Това съм го говорил и на други места в други предавания в телевизия Светлина, може би сте гледали, но текста на еврейски, когато се говори за знаци, е ясно. За времена може да бъде преведено и като празници, защото еврейската дума за времена е Моедим. И тази дума Моедим се използва за Пасха, за Петдесятница и за шатроразпъване. Въпросът е, че само един момент, говорим и за потопът и за съботата, а всички тези празници, които ви казах преди малко, са също и съботни празници. Ако трябва да говорим и да речем за Пасхата, първия празник,
Паската се случи на 14-тия ден. Кой ден от седмицата може да бъде 14-тия ден? Било е в петък вечер, това е съботата. Тоест Паската е била именно в седмия ден. И този модел, въпросът е, че и при потопа виждаме подобна връзка, че в края на седмия ден започва и водата да изригва от земята и да идва отгоре. Но пак ще ви върна на Ной, на името му. Когато се говори за деградацията на предпотопната цивилизация, в Битие 6 глава е записано: и видя Господ, че развратът между човеците на земята е голям и че всичките им сърдечни мисли и помисли бяха зло. И погледна Господ Бог на земята, ето тя беше разтляна, понеже всяка плът се беше отклонила от своя път на земята, и рече Господ на Ноя: краят на всяка плът дойде пред лицето ми, защото земята се напълни с злодейства от тях. И ето аз ще ги изтребя от земята. Интересното е, че има паралел не само по отношение на името на Ной, че означава почивка, утеха, т.е. разбирайте събота, но ако направим едно сравнение с Изход 20 глава 8 стих, помни съботния ден. Подобен пасаж има, че Господ се спомня за Ной, когато потопа свършва. Ако не бъркам, това мисля, че е в Битие 8 глава. Сега в момента... но там много ясно е казано, само извиняй, че ще проверя. Да, Битие 8 глава 1 стих. Тогава Бог се спомни за Ной. Помни съботния ден, Бог се спомня за Ной. Името Ной какво означава, ясно е. Сега, името на Ной произлиза от глагола Нуах, и този глагол обозначава отдих след период на безпокойство или движение. Но това движение е нещо негативно и това движение ни помага за насилието, което било на земята преди потопът. Тоест действие, което е изпълнено с насилие. Обозначава също този глагол Нуах край на пътешествие, т.е. завършек. И ние знаем, че седмия ден също е завършек на 6 дена, които имаше творческа дейност. И седмия ден бе добавен за утеха, за покой и така нататък. Същото го има при Нуах, глагола Нуах, откъдето произлиза името на Ной. Означава отдих след труд. Това е в Изход 20 глава 11 стих е използван този глагол. Означава покой и мир след период на война. Сега каква е тази война, която се е водила преди потопът? В Битие 6 глава е писано, няма моят дух. Само един момент да погледна. В Битие 6.3 е записано в превода, който ние ползваме на Българско библейско дружество. И тогава Господ каза: духът, който съм му дал, няма да владее вечно в човека. Обаче, ако прочетем синодалния превод, за който ви говорих преди малко, там в синодалния превод е предадено много по-точно. Там е писано и рече Господ: няма моят дух да бъде вечно занимаряван от тия човеци. Тоест духа на Бога, Святия Дух, говори на предпотопните хора и го изобличава за техните криви пътеки и тяхното падение. Той говори в тяхната съвест, показва им, че това, което те извършват, е абсолютно в противовес с 10 заповеди. И тук се говори за една борба между Божия дух, който убеждава хората в грях, и как хората се затварят ушите. И ако трябва примерно да дадем пример какво е хулата против духа, този пасаж много ясно ни помага и ни разкрива и ни обяснява какво е хулата против духа. Това е една постоянна борба срещу Божия дух, който убеждава човека в неговите криви пътища, и едно постоянно отричане на човека, че човека се самоизмамва. Така, аз се надявам да не стигне времето, защото виждам, че може да не се изпълня обещанието в рамките на... Но ние започнахме някъде и 7, ако не бъркам. Така че има поне още 20 минути. Ниноах, както ви казах, откъдето произлиза името на Ной.
успокоение, умиротворение, ухание от жертвоприношение, успокояващо Бога. Този глагол е използван в Битие 8 глава 21 стих, Изход 29 глава 18 стих. Много са паралелите между съботата и потопът. Аз ви разкрих част от тях. Друго нещо, което прави впечатление при внимателно изследване на историята на потопът. Колко време продължава потопът? Колко време продължава от момента на падането на водите? Вие знаете, че те са 40 дена е валяло. 40 дена също е един много такъв важен период в Библията, който се среща на много места. От втория месец започва потопа на 17-тия ден и кога всъщност завършва потопът? Библията много ясно ни казва. Аз ще ви припомня, Ной, според това, което е записано, излиза на втория месец, обаче не на 17-тия ден, а на 27-я ден, когато вече земята е изсъхнала. Това е записано в Битие. Тоест минава една година. Това, питаме ние, случайно ли е? Категорично не е случайно. Тази година има ли връзка с периода, с една особена събота, която Господ заповяда на евреите да празнуват? На всяка 7 година и на всяка 49-та година, която е юбилейна. Това случайно ли е? Не. Затова като започнем, имаме един период от 7 дена. Ной стои в кораба, водите не падат. Имаме други два периода по 7 дена, които са в края на потопът. Когато пуска гарвана, когато пуска гълъбът. Няма да ги цитирам тези текстове заради времето. Името на Ной означава почивка, но оказва се, че и тази една година, която трае цялото това разрушаване на онзи свят и отново идването му в ред, в хармония и в живот, тя също трябва да я бориме като съботна година. Има много основания за това да го твърдя пред вас, защото ще ви припомня един текст, който е много известен на всички вас като изследователи на Библията. Това е във Второ летописи, 36 глава, 20 и 21 стихове. Там е записано така. Тъй като имало време пак на сблъсък на Божия дух с неговия собствен народ Израел, който не е слушал. Повтаря се историята на предпотопната цивилизация. Те са били наказани да бъдат в робство 70 години. И тук в текста много ясно обяснено защо толкова години. А оцелелите от меч на Навуходоносор отведе във Вавилон, където останаха слуги на него и на синовете му до времето на Персийското царство, за да се изпълни Господното слово, изговорено чрез устата на Еремия, докато земята се наслаждаваше със съботите си, защото през цялото време, когато лежеше пуста, тя пазеше събота, докато се изпълнят 70 години. Защо 70 години? За да може да се вземат всичките онези съботни години, които не бяха дадени на тази земя. По подобен начин нещата стоят и с потопът. Насилие, хаос, разруха. А Господ е създал този свят да има мир и покой и щастие. Той затова е създаден. Света не е създаден да се разрушава, да се самоунищожава. Затова и една година трае целият този процес, не просто само за да изсъхне земята, но и за да може... Това е Божий хронометър, това е Божий план. Аз даже не мога да го обясня до края, но много ясно е видимо в Библията. Така че земята се взима съботата да се почини от престъпленията на предпотопните хора. Същия паралел го имаме и по времето на изхода. Бог именно в съботния ден, Пасхата, на 14-тия ден, освободи своя народ при смъртта на първородните на египтяните. Даже Пасхата е описана в Изход 12 глава, ако не бъркам 12 стих, като пришествие, защото Бог казва там в този текст в 12 глава, че Той лично ще дойде и ще съди.
Ами когато Бог лично идва, това пришествие ли е? Категорично да. Тоест, историята за изхода и за Пасхата е един паралел и за бъдеще, за пришествието, което предстои. Господ също лично ще дойде и ще съди. Много ясно е казано това в книгата Откровение. Всичките празници, Пасха, Петдесятница, Шатроразпъване са описани като събота, като съботи, в които не трябва да се работи. Сега, голяма е паралела между книгата Откровение и числото 7. Там числото 7 се среща изключително много. 42 пъти, според изследователи, аз ви цитирам, 42 пъти в книгата Откровение. Но реално погледнато искам да ви кажа, братя и сестри, че ако искаме да разберем Откровение, ние трябва да сме запознати с цялото писание, от Битие. Не просто не омаловажавам книгите на Даниил и Езекил. Но реално погледнато, лично за мен книгата Откровение е една сентенция на цялата Библия в едно. Всички най-важни събития са събрани там. Затова, ако искаме да разберем книгата Откровение, трябва да разберем и 6 дни от сътворението, 7-я ден и въобще цялото писание да сме наясно. Господ да ни го открива. Защото само Божия дух може да открива това. Когато ви говорих за изхода, Господ ги извежда, но там имаме абсолютно същото повторение, както при потопът. И тук ще ви питам един въпрос, който като завърша онова, което ви представям сега, ще ми кажете, колко време евреите стояха до планината Синай? Колко време? Като период? Един месец, 2 месеца или така? Колко време стояха те? В края ще ви припомня този въпрос. И защо стояха толкова време? Това пак не е случайно. Така. Мисля, че ще си удържа на обещанието. Така. Паралел между потопът и сътворението. Защо правя този паралел? Защото има един изключително объркан филм, който преди време излезе с Ръсел Кроу за потопът. Излезе преди 11 години. Може би някои от вас са го гледали. Този филм е страшно объркващ, когато човек го гледа, защото там се представят неща, които ги няма в Библията и причината е защото сценаристи на филма са го правили не само по Библията, но и поради еврейския Талмуд, еврейското Талмуда, който няма нищо общо с Библията. Но потопът е връщането на земята в онова състояние, което тя е била преди сътворението, защото ние знаем, че водата покриваше изцяло земята. Появи се сушата и така нататък. Запознати се с тази сразка за сътворението. Но какви са паралелите? Аз ще ви кажа сега. Има един текст в Исаия, 30 глава. Само един момент ще го намеря по-лесно по другия начин. Исаия 30 глава, 26 стих. Тя е особена глава, има връзка с есхатологичните глави, но искам да ви припомня защо правя и тази връзка между потопът и края на времето, защото сам Христос сравнява времето преди да дойде с времената на потопа. Той каза, както беше в дните на Ной, така ще бъде и преди човешкия син да дойде. Също каза и за Содом и Гомор. Сега в Исаия 30 глава, 26 стих, отново ви казвам, ползвам синодалния превод. Там е казано, и светлината на месечината ще бъде като светлината на слънцето. Много ярка, което е знамение. Тук има паралел между
този текст и Битие 1 глава 14 стих, където е казано, че светилата са дадени да бъдат за знакове, т.е. за знамения и за времена. Като думата времена означава и празник. И светлината на месечината, т.е. на луната, ще бъде като светлината на слънцето, а светлината на слънцето ще бъде седморно по-светла. Т.е. луната е много ярка, а слънцето е още по-ярко. И е казано по-нататък, по-светла, отколкото светлината на 7 дни. И тук пророкът, вдъхновен от Бога, казва, слънцето ще бъде още по-седморно и като на 7 дни. Къде ги имаме 7 дни? Ние при потопът. Ами преди потопа имаме тези 7 дена. Тоест тук това е едно загатване и много интересно да се види древния еврейски текст, тълкуването му, не Талмуда, който ви казах преди малко, а така наречения Мидраш. В тълкуването на евреите е казано, че преди потопът е имало ярка светлина, която е огрявала света тогава пред потопния 7 дена. И след това е дошъл мракът и потопът. Между другото, по подобен начин ще бъде и при... Това има връзка и с язвите. Вие знаете, че слънцето ще грее, ще пече много силно. Има такъв паралел. Така че при началото на сътворението, всъщност каква е връзката между потопът и сътворението? Когато Бог започва сътворението, първото нещо, което прави, е светлина. Първият ден е точно това, казва да бъде светлина. Преди потопа има същото нещо. Светлината на 7 дни според текста от Исаия 30 глава 26 стих. Края на сътворението е отбелязано също със светлина, защото е осветен седмия ден. Той е осветен както духовно, така и буквално. Защото Господ е светлина и бидейки Той като присъства в този ден, Той самия е светлина. И затова не е казано в седмия ден, че няма и стана вечер и стана утро. Някои хора, наши брати от други църкви, евангелисти, казват това като аргумент, че съботата е нещо образно, не е буквално и ред още други неща, които не са коректни с писанието. Но реално погледнато Бог идва в този ден, осветява го със своето лично присъствие, защото само неговото лично присъствие може да освети този ден. Само Той. И затова не е казано и стана вечер и стана утро. Но краят на потопа също е ознаменуван със светлина. И тази светлина е седмоцветна светлина с светлината на дъгата, когато като завърши потопът, Бог увери, че няма да има потоп, като даде дъгатът. Тоест, в началото имаш 7 дена светлина преди потопът и в края пак имаш светлина, която е особена в лице на дъгата. При сътворението имаш в началото първия ден светлина, на 7 ден пак имаш светлина и ясно е защо е тази светлина. Паралелите са много. Ако четете внимателно Битие 9 глава, начина по който Ной е описан, той е описан като един нов Адам. И тук можем да говорим много. Библията е изключително дълбока книга, но Исус едва ли случайно е наречен и последен Адам. Тоест, Ной също е претеча на Христос, един вид. Както Моисей, както Йосиф. Но е описан абсолютно като Адам в 9 глава. Там имаш за храната, плодете се, размножавайте, владейте и така. Божия план е бил след потопа, има 8 човека спасени. Тези хора са в завет с него. Божия план, идеален план е бил, съжалявам, че използвам тази дума идеален, но не се сещам за някаква друга по-точна. Ами представете си, братя и сестри, имаш само 8 човека, тези хора са вярващи хора. Божията воля е била на земята да живеят само вярващи хора. Това обаче не стана. И този план някак се постоянно по-човешки казано се проваляше. И затова трябваше да дойде Христос, който никога не падна и никога няма да се провали планът Божий, защото Христос е главата и затова е казано, че църквата никога няма да падне. Защото Христос като е глава, той никога не падна, той на земята долу не падна, пък какво остава сега, когато е горе отдясно на Отца.
Затова всичко се изпълнява съвършено единствено и само в Христос и няма друг спасител освен Христос. Бог призовава Адам, пада. Бог призовава Ной, той се напи, знаете, и падна. Бог призова Израел. Какво стана с Израел? Дойде Божия син при тях, при своите си, и те не го приеха. Да, обаче в Христос спасението е положено на вечна канара, защото Христос е канарата. Ние не сме католици. Между другото, ако трябва да направя паралел, по подобен начин са и изпита и с Каин и Авел. Четете внимателно Патриарси пророци, там ясно е казано, че както бяха изпитани Адам и Ева, и те се пропаднаха, така бяха изпитани Каин и Авел, обаче виждаме, че Авел устоя, а Каин не устоя. И там отново се вижда тази Божия воля. Сега, в края, даже малко по-рано с 5 минути някъде завършвам, паралела между потопа и съботата го видяхме в лицето на Ной, обаче ще ви цитирам сега Великата борба, страница 418 от изданието 2006 година. Това е всъщност последната глава на Великата борба, краят на борбата. Ако не бъркам, да, точно последната глава е. Много внимателно ще ви прочита това, което казва Уайт, след като всичко е свършило. Говорихме за светлината, правихме паралели между потопа и сътворението. Много са тези паралели. Така че чета ви от страница 418 този пасаж. Светлината на Слънцето ще бъде засенчена от блясък, който не е болезнено ослепителен, но неизмеримо надминава сиянието на обедното слънце. Обедното слънце е най-силно, знаеме. Славата на Бога и на Агнеца залива святия град. С никога не ослабваща светлина. И тук това последно изречение много бавно го чета и наблягам на него. Изкупените ще ходят в безслънчената слава на вечен ден. Знаете ли, повярвал съм 91 година, чел съм няколко пъти Великата борба. Наново я чета и ви признавам, че имам чувство, че все едно не съм я чел до сега. Кой е този вечен ден? Той започва един ден, който няма край. Тя е казала, вечен ден, настъпва вечен ден. Кой е този ден? Това е една безкрайна събота, която започва и няма край. Това е вечният ден. Човешкият син е господар на кой ден? На седмия ден. Това в края ви прочетох, но тъй като вие знаете, изследваме филипяните и колосяните, направи ми силно впечатление в филипяните и наистина вече реално завършвам Иво, защото ти си водиш и след това има въпроси. И аз сами имах въпрос. В Филипяни, извините, пак ще прочета от бързо ще стане. Филипяни 1 глава. Само ще ви кажа кои текстове. 6 и 10 стих. Това е предпоследният текст. Обърнете внимание, Филипяни 1, 6 стих и след това 10. Като съм уверен и в това, че Той, който почна у вас доброто дело, ще го върши дори до деня на Исус Христос. Тук отново имаме, забелязвате, деня на Христос. Вайт казва Великата борба вечен ден. Тук Павел казва усъвършенстване до деня на Христос. В 10 стих същото се казва на Филипяни 1 глава. За да различавате, що е по-добро, да бъдете чисти и без препънка в деня Христов. Кой е този ден? Ами това е съботния ден. Човешкият син е господар на съботния ден. И последният пасаж, който ще ви прочета е в 2 Солунци, 2 глава, 2 стих, където тук
е с негативна идея, послание, но всъщност смисълът е става дума за фалшификация на този ден. Второ Солунци, 2 глава, 2 стих. Да не се поколебаете тъй скоро в мислите си, нито да дохождате в ужас, било чрез дух, било чрез слово, или чрез послание, като че ли от нас изпратено, като уж настъпва вече Христовия ден. И отново връщам мислите ви към онова, което казва Уайт във Великата борба, страница 418, ако не бъркам. Тя казва, започва вечен ден. Затова в края на времето ще има борба между седмия ден и така наречения друг фалшив съботен ден, който е наречен Великата борба, папска събота. Но спирам до тук.